Здравейте, хора! Време е за още една тренировка. Днес ще ни бъде тежко, няма да ви лъжа, но нали знаете, ако не се притеснявате преди тренировка, значи не тренирате достатъчно тежко. Докато аз заемам с някои технически неща, Стефи ще ви сподели нейните възгледи за днешната тренировка. Аз някъде с групите там писах, че днес ще бъде пикан, но мили хора, днес мисля, че вчера ударихме дъното с тренировките, с нейната апокалиптична креативност, създаването на тренировки и моя гърч. Но днес, като ми изпратя тренировката, стигна до извода, че дъното има подземен гараж. А току-що, като я осъзна преди около 5 минути? Ти ми я прати на обяд. Имах време да поплача, всъщност, за тази тренировка, така че, евентуално, ако препадна в ефир, може да продължите да следвате и днес. Аз просто ще лежа на страна. Не е проблем. А какво мисли за извънредни това? Това ще да кажа, тъкмо, искам да помоля драгите управници, ако ще обявявате извънредно положение, което не трябва да излизам от вкъщата, да изчака да свърши лайфа, да мога да си отида, защото трябва да ставам при нея и ще ми скъса дроба. Разбирате ли, направо ще ми разкаже играта. Първо ще трябва да ставам в 5, защото съм в нейната къща. После ще трябва да ям броколи, защото съм в нейната къща. После пак трябва да тренирам, защото съм в нейната къща. После трябва да правя йога 3 часа, защото съм в нейната къща. После му и си Варо ще трябва да черта, защото съм в неговата къща. Просто изчакайте да си отида. 40 минути моля ви се. Не мога. Дойди и сестра и вече не мога. Да. И между другото искам да кажа, че ние с Тефи имаме решение за разходките навън, тъй като позволено само с домашен любимец. Чудомир! Представяме ви! Чудомир! И не чакай ми позволи. Това е Чудомир, който обикновено е много злобен, когато го ядосвате. Значи ви тренирайте, аз отивам да изходя хочето. Чудомир! Ай! За гърката. Сега ще покажа само ти. Стефи, аз с Чудомир ще тренирате, защото ние имаме тренировка с хората, които са онлайн. Да, Чудомир, после ще го разходиш. Сега може да започваме. Между другото, днес решихме Стефи да ви покаже загрявката. Цяло ден съм мислила, да. Цяло ден съм мислила, така че взимате си пак някакво вкъщи и стане така. И почте. Или пък жолки за китките, защото и не си казал, че тази сме китки, а пък жолките си тяло. Мисля, че аз не показвам загрявката. Очевидно Стефи не е имало достатъчно време да я обмисли. Обидех се. Значи, преди да покажем загрявката, ще ви покажем какви са всъщност упражненията и после ще преминем към загрявката. Първото упражнение ще бъде пулсиращ сумоклек. Разтваряте краката широко, пръстите на 45 градуса, краката надолу, като коляното следва стъпалото. Тоест, ако сте много разкрачени и колената ни стоят навътре, просто съберете краката, клякате долу и правите 1, 2, 3 пулсирания и чак тогава се изправяте. Това е едно повторение. Ще направим 10 такива. След което правим 20 скейта скока, които изгледат ето така. Сливате десния крак, отскачате надясно, лявата ръка е на земята, десния крак е във въздуха. Сега, в крайна случай, ако не можете, ще го сложите на земята. И после отскачате на другата страна и се опитвате от единия край на постелката до другия край. Правим 20 такива по 10 на страна. След което... Никакъв не казах кое е следващото упражнение. Правим 15 катерача магаре, които изглеждат ето, естествено. Заставаме като за планк, колена към гърдите скачаме назад. Разбира се, за който това е прекалено голямо предизвикателство, или просто скачайте така нагоре, или си правете тези с двата крака, които правихме предходните дни. След което ще правим хип тръст и нежни крак. Аз ти ако искаш ли аз да го покажа? Аз си имам вяра, мога и без ти да ми държи стола. Не, аз държа да го. Правим хип тръст и на един крак, като този път единият крак е свит и е във въздуха. Гърба е горе на пейката, крака да е по-напред. Не си го слагайте много близо до таза. По-напред, така че да има прав или леко тъпъгъл между коляното и глезена. И от тук заключвате от таза. Не се пъчете и гънете от кръста, а завъртате таза, пускате надолу. Правим по 15 кива на крак, като който иска може да ги прави и с тежест. Мебелировката само. След което само секунда, след което правим 150 скока на въже. Или с истинско въже, ако имате и ако имате място къде да скачате. Или с Каспер въже, демек с въображаемо въже.
или ако не скачате на въже, да Стефи ще прави с вас тези катерачи с дългата крачка, кръка отива и аз се завъртя на тренинг, за да видите. Да. Ето да. Да, с дългата крачка, докато ние скачаме на въже. Няма да се забравя с времето ние скачаме на въже. След което правим по 8 крокодилски лицеви опори, които изглеждат така, слагате коляното на лакът и я пускате надолу. Първо 8 на едната ръка, за да ни е достатъчно гадно. И после 8 на другата ръка. Аз ще ги бързам сега. Да, няма да ги надуваме. Разбира се, който не може, не е толкова напред лицевите опори, ще прави лицеви опори на колена. След което ще направим 10 повторения от упражнението за трицепс, което правихме в една от предните тренировки. Заставате като за планк. Стискате двата лакти един към друг, пускате лактите едновременно или един по един и после се дигате с едната ръка с другата. Редуваме така ръцете по 5 на всяка ръка, след което правим 15 бас слайда. Взимате си нещо плъзгащо, търлици, турбичка, възглавница, каквото имате. Изглежда ето така упражнението. Заставате като за планк, плъзгате се назад, без таза да пропада, таза да бъде стегнат, да, да не е нито нагоре, нито надолу, таза стегнат, отивате назад и като отивате напред не вдигате таза, а рамото минава пред лакътя. След което ще направим комбинация 15 повторения от едно обърнато бърпи плюс едно бърпи. Обърнато бърпи плюс бърпи е едно повторение. Ще направим 15 такива. Правите обърнато бърпи, ръцете на земята, и чак тогава скачате нагоре. Нека да го обясни на фази, за да го разберат. Клякате, сядате, краката отиват назад. Ако можете до земята, поне до където можете, засилвате се или си помагате с ръце или не. От клетка слагате ръцете пред краката, скачате назад, пускате се надолу, вдигате се и чак тогава отскачате нагоре. Това е едно повторение, ще направим 15 такива. Както казах, не ще бъде натоварващо. Може да развържем чудомир да се взема въжето? Да отвързваме. Няма ето въжето. Стоиш и гледаш. Така, сега ще започнем с загрявката. Като ще започнем първо на земята, както винаги. С тази рамото в линия, таза и коляното също. С ръце дърпате земята, започвате да се отгъвате, поемате въздух и издишайки започвате да извъртате таза, бутате сърце земята далече от вас и се вкъвате в обратната посока. Правим 5 такива бавно, без да бързате, описвате се прешен по прешен, бавно да преминавате през гръбнака, дърпате с ръце земята и после в обратната посока. Като синхронизирайте движението с дишането. Надявам се, че се чувствате добре след вчерашната тренировка. Стефи, как се чувстваш? На Велик ден ще ти отговоря. На Велик ден? Да. Аз тази година не мога да празнувам. Що? Не ми е празнично. Нищо не. И какво се различава твоите загадки от моите преди малко? Има структура. Тя е двойта пък, почваме с пляскане. След което тук се вдигаме в гледащо на ново куче. Вдигате единия крак нагоре, протягате се назад, задържате, правите дълга крачка напред. Коляното на земята, стискате двата крака един към друг, вдигате ръцете нагоре, като може да ги държите и тук, а не да ги вдигнете над главата и да се изпъчите. Гръдния кож надолу, корема стегнат, стаза бутате напред, задържате. След което пускате ръцете, натискате на предния крак, бавно се вдигате нагоре, с петата натискате назад, въртите лявата половина на таза леко напред, пускате крака, лявата ръка на земята, завъртате се и хващате десния крак. Ако не можете да си хванете десния крак, просто или натиснете напред, или като Стефи с ластика, си хванете задния крак. И малко каквото разполагате вкъщи, колани, въжета, да, там останали ви от някои романтични вечери неща, също вършите работа. Задържате. След което слагаме ръцете от вътрешната страна, връщаме се гледаш надолу куче, вдигаме другия крак и повтаряме същото на другата страна. Дълга крачка напред, дясното коляно на земята, стискате двата крака един към друг, вдигате ръцете нагоре, без да се пъчите гръдния кож. Надолу задържате, стискате двата крака, за да усещате разтягане на бедрото, пускате ръцете, натискате на предния и на задния крак, бавно се вдигате, като с задната пета натискате назад, с дясната половина на таза въртите напред,
Пускате коляното на земята, опирате се на дясната ръка, съвъртате се, хващате задния крак и издърпвате. И дишате. След което двете ръце от вътрешната страна, връщаме се дясно надолу кутия, по още веднъж вдигате крака нагоре, протягате се, дълга крачка напред, слагате лявото коляно на земята, стискате двата крака един към друг, гръдния кълш надолу, вдигате ръцете или ги оставяте тук, или ако мобилността ви позволява над главата, след което пускате ръцете, вдигате се, въртите лявата половина на таза напред, също така бутате с таза напред, но също време натискате задната пета назад. Пускате коляното долу, завъртате се, хващате задния крак и го изтърпвате. И дишате. Само ето те да се вътрешната страна крака. Връщате се в гледащо надолу куче и седи на другата страна. Крака нагоре, дълга крачка напред. Коляното на земята, стискате двата крака един към друг, гръдния кош надолу. Вдигате ръцете, докъдето ви позволява мобилността, задържате. Натискате на двата крака, пускате ръцете надолу, с дясната половина на таза въртите напред, с петата натискате назад, а таза го въртите леко напред. Дишате, пускате коляното, опирате се на дясната ръка, завъртате се, хващате задния крак, дърпате към вас, дишате. Връщаме левия крак, гледаш надолу куче, след което даваме десния крак напред и се завъртаме, така че двата крака са широко разтворени, пръстите на 45 градуса. Слизаме на дясно, като дясното коляно следва дясното стъпало, слагаме лявата ръка на земята и се усупваме на дясно. Като гледате дланта и рамото да са в линия, не да извъртате рамото навътре, за да дадете ръката назад, важно е усупването да дойде до гърба. Усупваме се, задържаме и отиваме на другата страна. Правим го по 5 пъти на страна, като задържаме за двете издишвания и издишвания. Не е нужно да слизате до долу до 90 градуса само, защото сега се просто загряваме. И гледате да се усупвате от гърба, не да извъртате рамото навътре и да давате ръката назад. Дишате с опорната ръка, бутате земята далече от вас. Нищо, че преди дигнал само стоим, цялото тяло трябва да бъде активно. Едната ръка тегли в едната посока, другата бута в другата посока. Тегли други шлиги. Да, представяш ли си? Ще имаме по-стрена на страна, нали? Да. Еми, днеска каза, че искаш да те пиша, че до водител кафа е хрест. Да, за да мога да напусна града. Ако не трябва да издевателстваш над мен. Кой гласувайте? Да ми даде бележки да напусна града или да продължава да издевателства над мен. След което, от тук, пак да ставам с гледаш надолу куче, дигаме единия крак настрани, пулсираме само 3 пъти, пристъпваме напред. После другия крак. Пулсираме 3 пъти, всичко беше добре до този момент, нали? И така, докато стигнем до ръцете в клек. Едното да стигна до главата ти с крак. 3. 1, 2, 3. Това са заплахи в ефир, ще мога да ги използвам. Те ще си решила. 2, 3 и още веднъж на десния крак. 1, 2, 3. Клякваме. И малко пренасяме треща на единия, на другия крак. След което се връщаме гледащо надолу куче. Повтаряме още един път. 1, 2, 3 пулсирания, пристъпваме напред. 1, 2, 3 пулсирания, пристъпваме напред. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. И още на десен крак. 1, 2, 3. Клякаме. Стефи, почваш да загряваш. Сега ще направим крокодилско ходене, макар че няма много разстояние, но се подготвим за крокодилските лицеви опори. Ще го правим по няколко стъпки напред, по няколко назад. Заставате, левия крак е напред и лявата ръка е до лявото стъпало. Дясната ръка е напред. И от тук едновременно вдигате противоположен крак и ръка, вдигате лявата ръка, вдигате десния крак и едновременно ги поставяте на земята, като кръка отива от външната страна на ръката.
и просто разминаваме, като който иска, може да го прави и с лицева опора. Ще направим така 8 стъпки напред, 8 назад, 100 средуваме и, но сумарно трябва да се толкова. Всеки си прави сам, ако можете, пускате с лицева опора. С лицева опора до 2. Много е стъпки тук. Да, да видях. По 8, напред и 8, назад. Дишате, не е нужно да пускате на лицева, ако не можете. В общия и вкъщи всичко може да се прави, само е малко по-трудно. Извинявай. За пространството. Още поведнеш ли има? Да. Назад. Това упражнение понякога е трудно да се схване заради координацията. Звездовищно. За малко висите надолу. И после ще направим маймуната напред и маймуната назад. Две дължини напред, две назад. Като няма да бързате. За да още малко да си вдигнем пулса, да загреем таза и като цяло тялото ми да се стопли и да се подкоси. Затова което го очаква. Защото сте е тежко. Когато сте втъни, пращате своите ръцете отпред, натискате тазанията и скачате таза ниско долу. Когато се приземите, скачате таза ниско долу. И после в обратната посока. Не е нужно да клякате до земята, ако отивате на пръсти, клякате до там, до където можете на цяло стъпало. Дишате. И се опитвате да го правите. Контролирам. Ще ви подавам кухнята. Не, благодаря. Я вижда ли се е сготвило яденето. Е, сега. След което почиваме и само ще направим нещо, което да загреем глезените, защото все пак ще скачаме. Само секунда да си включа часовника, за да засечем какво да правим на тази тренировка. Така. Заставате като за планк. Този път планка е, т.е. няма да стъпвате по този начин, а се носите в шпит. Стискате петите една към друга и първо задържате така. След което стискате едното коляно към гърдите, като кръка си остава в шпит. Задържате, връщате, после другото коляно и го правим по още два пъти на страна. Стискате коляно към гърдите, бавно, без да бързате. Чудесно упражнение, нали? Най-добре, знаеш, ще вървим да. Всеки за глезени. И може малко да се изправите горе, може малко на място, даже дайте да го направим на постелката, ще направим две дължини напред и две назад. Просто ситни подскоки, така че просто да заминем малко глезените. За да са окей за скачането на въже. Просто си движете ръцете, защото бихме да просто скачат така, но използвайте ръцете си. Някой се притесняваше за съседите под нас. Такива няма, но дори да имаше, те щяха да се издехи. За този момент. Проверявате пак малко, ако нещо не сте си дозагряли. И започваме с 10 сумоклека с 3 пулсирания. Разбира се, използваме тежест, защото трябва да се натоварим. Ей, Стефи. Отказвам да говори с теб. Отказваш? Казвам. Когато сте готови, нека да започваме. 10 сумоклека с 3 пулсирания на всяко повторение. Клякаме, без да бързаме. 1, 2, 3. Издишате, гледате коляната да следва стъпалото. Бутате с лакти дъмбала. На който много може да го хвани между краката си. Да, ако много се прегръвате надолу, може да пуснете дъмбала, защото това ще ви позволи да седите с по-изправен торс. 3, 1, 3, 4, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 6, 1, 2, 3, 7, дишайте,
Надолу поемате въздух, горе дишате. Едно, две, три, осем. Едно, две, три, девет. Едно, две, три, десет. Задължно. 40 август. Ще ми се да са 40, 20 скелетър скока. Вдигате десния крак, отскачате на дясно. Едно, две, три, да, само внимавай. Не, не се хладнеш. 4, 5, 6, 7, 8, таза ниско, 9, и пъйте земята, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Сега правим 15 катарачи магаре или от тези два крака, ако магарето ви идва повече. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет, единайсет, дванайсет, тринайсет, четиринайсет, петнайсет. Няма една хиптърстери на един крак. Те са по-трудни, отколкото изглеждат, така че може да ги правите и с собствено тегло. Ако ги правите с дъмбел или с диск, просто слагате тежеста горе при крака. Едно, 15 на крак, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Моя слава, това е едно от това да му убие. 9, това е едно от любимите ми упражнения, 10. 11, 12, 13, 14, 15. И на другия крак. Едно, гледайте хубаво заключването да идва от таза, а не вдигането на крака да ви създава усещане, че го правите. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Звездобично, който скача на мъже си взима въжето или истинското или Каспер въжето, което не ще прави катерачи. Само да видим сега как да не щупя лампата. Аз ще се поместя напред. Да. Ако искаш. Въобще да помити тези. Аз ще застане така по диагонал. Добре, давай. Търпа не след скока. Добре. И дишайте. Ако на някои тези катерачи са му закалено трудни или нещо го боли, може да смени на тези средници към гърди, които са. Но ще направите 40 от тях.
две, седем, осем. Почиваме само да се си мъзете, защото сега ще упражнение натоварящо за тях. Но това е идеята, да си натоварим ръцете, така че може да ги ползваме усещането. Да, може да ги ползваме, да. По колко как? 10 по 5 на ръка. Стискате лакти един към друг, пускате ръцете едновременно, вдигате ги на след друга. Две. Три. Четири. Пет. Шест. Седем. Осем. Девет. Десет. О, колко звездопшо! Продължаваме с 15 валса. Магическата възглавница. Хубаво заставате като за планк. Плъгате се докъдето тази остава стегнат и се връщате на обратно. Аз тъй като съм изгледала, ще си сложа постелка под лактите. Три. Четири. Пет. Шест. Седем. Осем. Девет. Десет. 11, 12, 13, 14, 15. Браво! И сега ни остават 15 по едно обърнато бърпи плюс бърпи. Демек общо 30. Като ви казвам 15, да звучат по-малко. Така, да се залагам. Едно. Първия рунд. Сега почивка 90 секунди. И после, ако искате, можете да продължите с още или един или два рунда, като пак почивате между тях по 90 секунди. Надявам се, че пулса ви се вдигна и усетите колко хубаво човек да се предизвиква и да се натоварва. Защото в началото ви се струва тежко, невъзможно, но когато просто подхождате към тренировката бройка по бройка, изведнъж виждате как успявате да изпълните цялата тренировка и после много се гордете със себе си. А същото може да се пренесе и в живота. Тъжно ми гледа. Тъжно ми те гледа, Чудомир. И също може да се пренесе и в живота. Понякога просто трябва да подхождаме към него ден за ден. И така лека по лека дните минават и виждаме колко много останало зад гърба ни и с колко много сме се справили. Така че знам, че сега на всеки по един и друг начин му е трудно.
чувствал се предизвикан, но живота не е нищо повече от една тежка тренировка, от която се притеснявате преди тя да започне, но щом започне, виждате, че имате достатъчно сила и способности, за да се справите с нея. Абсолютно също е и с живота, така че просто подходите към него като към една тежка тренировка. Както каза Инес, разделяйте задачите си на малки цели, за да може да не ви притеснява голямата картина и да се кажете, оле, тази тренировка или нещо в живота е тежко, като си го разделите, както каза Инес, на малки крачки, малко по малко, ден след ден, така ще осъзнаете, че в един момент поглеждате и сте изминали почти целия път и дори не сте я разбрали, но така сте натрупали опит и се чувствате много по-добре и за себе си с нещата, които правите. Да, и е важно. Аз имам да разходя кончето. Тя отива да разходи чудомир. Важно е... Чакай, че ме разсееш чудомир, ще забравя какво ще я да кажа. Важно е. Да, важно е. Важно не само чао. Важно е човек да има дисциплина, дори в такива моменти, когато ви се струва, че всичко от графика ви просто е иззето и няма как да го правите. Човек просто да си намира нов смисъл в тази нова реалност. Просто имайте дисциплина, изградете си някакъв график. Всяка вечер от 6 часа тренирайте с нас. Утре отново ще тренираме и този път ще правим стойки на ръце. Така че... Да, така. Подготви се. Да ти влезе кръв в главата. Айде, хора, направете ни приоритет. Тренирайте с нас, за да може ви да си изградите едни страхотни навици, здравословни. И нека не само аз страдам, мъжа си. Бъдете с мен, бъдете съпричастни. Нека всички заедно се движим пълноценно, дори в тази затворена среда, в която сме всички. Да, аз тебе внимавай, че може да се обявили, че не може да излизаш от къщи и сега ще останеш. Пишете в коментар, да мога да се направя да трасна през позорите. Да, и утре, между другото, не забравяйте, няма само стоки на ръце да правим, ще правим и корем. Ооо, мъдрото половина от всичките упражнения, които знаят. Аз дам много повече упражнения, отколкото подозираш. Значи, до края на тази карантина ще се нацепя като селска педал. Точка до точка. Благодаря ви, че отново тренирате с нас. Ще се радваме да пишете коментар, да напишете дали тренировките ви харесват, как се чувствате. И също така да споделите видеото с вашите приятели, за да мотивираме и тях също да тренират. Така че очакваме ви утре от 6 часа. Задължително е, да. Стефи не знае какво ни очаква, но обещавам да бъде впечатляващо. Той е корем, значи... Да. Утре цял ден ще лежа по гръб, за да ви почива корема. Обещавам да бъде впечатляващо. За да добиш на вечер. Чао, чао. Айде, чудомира. Айде, тръгвай, чудомира.